Как кажеш, това че фирма. Тя каже, бъдем голска. Кали, ма? Аз бъдем голска. Мастер Едвард. И мастер. И съдята. И мастер. И Люско. Мастер Люси. Обърни се. Не искам. Ама не го кача никъде. Нема го качвам. Ще го гледаме после. Обещай. Обещавам. Ако Обещавам. го качиш, има вътрешни наказания. Съгласен. Айде, колко е сега време? Правилата... Аз казвам старт. Правилата са ясни. Беги там с него. До спиране на решението на съдията. Или плак. Да? Ето спиране на решението. Малко по-далеч. Приготви се. Старт. Погнал добре. Кай. Интересен. Люби ме слуша. Бой е много интересен. Люби го маса. Продължайте. Стани, спокойно. Стани, готов. Първи рунд. Побея, за голямия бос. Започвайте. Време за мъст. Време за мъст. Кой е мечка, бе? Последна побея за голямия бос.